Здравейте! Започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV за периода 23-29 април. През втората половина от третото десетдневие на април се прогнозира подобрение на топлинните условия и активизиране на вегетационните процеси при земеделските култури. Развитието на зимните житни и засетите пролетни култури ще протича при наличие на оптимални почвени влагозапаси вследствие от падналите значителни валежи през първото и второто десетдневие на април, надвишили в по-голямата част от страната месечните норми, с изключение на места в Дунавската равнина, Видин и Силистра. В края на април при пшеницата ще се наблюдават фазите – вретенене, преход към изкласяване и начало на фаза изкласяване. Необходимо е посевите да се обследват за наличието на вредна житна дървеница, обикновена житна пиявица и пшеничен трипс. При зимната рапица ще протича масово фаза цъфтеж. При засетите посеви с слънчоглед и царевица ще преобладава фаза поникване. Прогнозираните валежи ще възпрепятстват провеждането на растителнозащитните пръскания и ще бъдат предпоставка за повишение на инфекциозния фон от редица гъбни болести, стропясване по семковите овощни видове ябълка, круша, ранно кафяво гниене и сачмянка по костилковите, септориоза и лисна ръжда по пшеницата. През последната седмица от април условията ще бъдат подходящи за сеитбата на топлолюбивите пролетни култури – памук, фъстъци, дини, пъпеши. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV!